Здравейте хора, аз отново съм Район 370, който пак ще фърга пиратки като ненормален. Давай още. Тук съм с сестра ми и баща ми, ще фъргаме. Всичко е обезопасено, всичко тук е цимент. Има една стара маса. Тати, после ще фърлим уния казанки. После ще фърлим това от бояди сме. Да не се запалиш, Слушам те, Вик. О, да не тръгнеш с камиона, вижте я шофьорката. Да не тръгнеш с камиона. Хора, чао! Нема! Да, бе, да не тръгне хора, че... Я ела сам, ела тука. Да не тръгне с камиона. Ще стане ли? Пробвай с хартия. Пак? Все едно са гранати, хора. Това са чисти гранатки. Сега, не, яла насам тук ще фърлим. Виж къде. Ето къде е вътре. Къде е? Гледай пред тебе. Чакайте хора, че векой се е изакал. Знам. Ето пак. Айде сега хора, ще ходиме на друго място. Ще се видиме след малко. Чао! Така, продължаваме, ще забучиме. Ето къде. Две пиратки наведнъж. Така. Ето ги двете пиратки. Ще махна другите. Пали. И почвам да бегам. Я дай пак! Дай пак, че не можах да снимам! Тати!